Здравейте хора, аз съм NoobGamer.bg и днес ще играем Minecraft. Вижте ми скина, като ме Елит Барбариан. Нека започваме да направим сервер. Както виждате, тук съм играл повече с приятели. Добре. Този клип ще е някъде около 15 минути. Чакай. Да окръстим. Е така. Добре. Така става. Игра готово. Ще дам на пауза, докато разрасна света. На вас ще е някъде около 15 минути, на мен ще е доста повече. Гледах миналия си клип на Clash Royale. Нещо много се шумолеше, защото не знам просто. Надявам се в този клип да не става така. Разне. Добре. Има ли овца? Копай. Трябва ми дърво. Там има и хубави дървета, ама викам, така си купи. Чакай, къде де? Ето. Майди бър. Там е джунгла. Аз не обичам джунглите. Да отцепим дърва. Мога да правя и други епизоди с Божидар 99, Baking и BG Pro. Те знаете, ако изобщо някой ме гледа, да знаете, че те имат собствен канал, BG Pro и BG King. Те правят стримове. Единия се казва BG Pro се казва Георги, това BG King се казва Иван Тачев. И му викаме Тачката. Дай да си направим една работна маса. Слагаме я тук. И правим така. Чакай тук. Една брадичка, защото и мет ми трябва. Аз какво направих, бе? Добре. Отиваме да го видим. Как се бъгна? Бихи? Да, даде ми кожа. Къде беше работната маса? Не мога да запомня къде беше работната маса. Ето там. Кирка. Един кирчок. Добре. Сега трябва още една овца. Къде беше, бе? Анкъл. Ето. Хора, не съм много забравя. 2 вълна. Тази вечер мисля, че ще спим. Чакай да вземем с такова. Такова да пясък за такова да си направим. Трябва ни колко? 6. Колко са? Точно 6, да. Ето още една. Да, тази вечер ще се спи. Или това е вълк, не знам. Вълк. Добре, хора.
Да, нацепим още дръвце, за да можем да си направим къщата, която аз съм си намислил. Ще направим един стак необработено. Когато играхме с брат ми, това беше вчера, и знаете ли какво? Нещо ми зарамжа на вратата, гледам някаква вещица, цели 3 пъти ме уби. Цели 3 пъти. И вероятно ми избра нещата, както не знаете. Така, да видим дали ще го убием. What? С 2 удара го убих. Какво е това тук? Работната маса. Добре. Ще си направи градинка. Но ми трябва айрон. За кофър. Мисля, че това ще е достатъчно за нашата къща. Да. Тук мисля да я почна. Извинете. Тази вечер мисля, че само ще заграда. Няма да я правя толкова широка. Чакай. 5 купчета мисля, че ще стигнат. Значи. Да, толкова е достатъчно. Така. Хоп, хоп. Да, достатъчно е. Так. Хоп, така. Така е добре къщата. Колко трябва да правим. Съжалявам, че не съм толкова разговорих като вчера, но нищо. Добре, колко купчета станаха? 1, 2... Не знам колко купчета. Изчакай. Аз съм 2 блока. Значи, това са колко блока. Изчакай това. И видяхте ли ми скина като на Елит Барбарян? Значи колко? Значи 3. Трябва да направим колко? 4? Да, 4. Въпросът е сега как ще се качим. С пръст, разбира се. Аз мога да лърквам вече. Вие не можете. Играта. И хора, ще спра малко на пауза, за да направя къщата. Изчакайте. Здравейте, хора. За вас е кратка пауза, но за мен беше някъде около половин час. Ето, виждате какъв пот съм направил с обработен камък. И направи се легло. Имам още 2 вълна. Добре. Да нацепим малко дърва. Чакай, това не искам. Ей, той. Не, чакай, не трябва. Така. Качваме се на него и цепим дърво.
събота и неделя мога да направя клип на хедбал с брат ми, и който загуби ще има едни предизвикателства. Лед в гащи, Ice Bucket Challenge, яйце на главата, сурово и сол и лед. Това може би събота ще го направим. Следващият клип може да е с Baby, не знам. Може отново да е на Clash Royale. What? Що зацепи са точно? Да, ще ми излезе от играта. Да. Така. Съжалявам много хора, че нещо зацепи, но това е положението. Хора, ако не ми се включи Minecraft, ще спирам клипа. Но включи се. Yes. Чакайте малко се разтегна, че кръста ме заболява. Добре. Леле, ако не ми се е сейфнало, просто ще съм много разочарован. Да, не ми се е сейфнало. Разбира се, че не ми се е сейфнало. Ето сега вижте. Къде ми е къщата? Вижте, няма абсолютно нищо. Виждате, че и тук нямам. Много тъпо стана. Даже и легло нямам. Това е гад тъпотията, бе. Гад проста игра. Това трябва да търся още една овца. Много умрела игра. Играе ми се, ама... Как ти простотията, момче? Даже сега ще и се стъмни. Пах и... дългата игра. Това трябва да... Мале... Честно ми казвам, хора, ама... Изуми да я изтрия. Оф. Ето това е. Още една овца. Брат ми е на помощ. Чакай сега. Бързо, че... Тъй ли по-бързо е? 2-3 дървета ми трябват. Добре, по-бързо, че зомбитата ще ме направят на каймак. Добре, стига толкова. Прибирам се. Гъс. Казвам гъс. Не, газ. Бързо, мамка му. Добре. Бързо правим една работна маса, за да си направим легалце. Штроинг. Къде ще я сложа? Но тук искам. И мисля да направя така. Леле, господи. Къде ми отиде леглото, бе? Трябва да затворя. Добре, бе, са... лягам. И добре, хора, мисля това да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се. Коментирайте видеото. До скоро. Изчакайте само да го спра.